Някои думи ще кажете ли за нас? Да го дукат Левски, че кажа. И то ванката дебело, къде опет. Ще ги биете ли днес? Да. Някаква прогноза? 2-0 за Миньор. Кой ще кара головете? Не ги познавам футболистите. Не ги познаваме футболистите ние. Защото ние не сме от Перник. Принципно сте за Миньор. Но сте за Миньор. Откъде сте? От Стара Загора. Стара Загора? Фенове на Миньор от Стара Загора. Води на Литекс, нали? Това е добре. ЦСКА шампион. ЦСКА шампион. Вие сте от Миньор и от ЦСКА, така ли? Само от ЦСКА, но взимаме. Мразиме Левски. Мразите Левски. Да. И идвате колко километра, за да 250 км. пътувате, за да ги биете? Подкрепяме. Дошъл тук за матча. Обърнете внимание, два плаката има. Да. Обърнете внимание какво пише на тях. Къде? Защото единственото нещо, сега ще ги закачат, единственото нещо, което могат да ни бият Левски, това е с БСФС и с съдията. Друг начин не виждам. Това е. И Гонзо, ако играе на игрища, сигурно. Значи ще ни бият други фактори. Ще играеме срещу 11 от Левски, 4 съдии и 50 такива дебели от Българския съюз. Има едно скупчване пред импровизираната каса тук. Сега ще видим какво става. Да, я да питаме. Това ли е касата? Да, това е касата. Погледнете една каса, може да видите. Ти отговаряте го, да го дукат, майкин деба, да го дукат! То тук като гледам сигурно един час не може да се купят билети. Хората няма влезат на матч. Айде, че Така, да отидем да видим тук, дали ще може да се добереме, да видим тази каса. Тая каса импровизирана тук, тази будка. То няма никой вътре. Я да видим Цвети, ела насам. Има ли вътре? Курс за Левски, София! Курс за Левски, София! И мощно! И 5 минути до началото на матча. Ето така изглеждат нещата пред камерата на B-News и B-Sport. Екшенът е гарантиран, настроението го има. Агитката на перничани. Остава да чакаме матча.